Здравейте, уважаеми гости на нашето онлайн училище Дечко БГ. Аз съм доктор Янита Михайлова, специалист-дерматолог и днес ще говорим за чистата и здрава кожа. Защо е важно да използваме медицинска козметика в грижата за кожата на най-малките? На първо място искам да спомена основните аспекти на нашата среща днес. Първо ще отбележим каква е разликата между кожата на малките деца и на възрастните, какви са особеностите и какво трябва да съблюдаваме в грижата за тях. На второ място бих искала да се спра в особеностите на медицинските козметики. Какво е тяхното предимство пред козметиките, които са за употреба в магазините и в останалите достъпни места. И на трето място някои най-основни практични съвети при грижата за кожата на нашите най-скъпи същества. Надявам се да бъда полезна, надявам се да ви бъде интересно и разбира се, накрая ще оставим време и за вашите въпроси, които ще надявам се да бъда полезна и да мога да отговоря изчерпателно на тях. Какви са особеностите на детската кожа? Кожата формира своята функция още вътре отробно, но основната й функция е бариерната. Истината е, че тя се доразвива и изпълнява своите действителни функции още веднага при раждането, но факт е, че те са изключително несъвършени. Развитието на детската кожа продължава до края на първата година и през този преходен период, както го наричаме ние, е много важна нашата намеса, защото тя подобрява състоянието на кожата на нашото бебе и им подпомага да изпълнява своите функции, без да имаме странични ефекти от раздразнения, инфекции и други неприятни и нежелани явления. Бебето се ражда с една покривка, която е така наречения верникскозиоза. Верникскозиоза е мастно-водна покривка, която подпомага преминаването на новороденото през канала, през родилния канал и която го предпазва през първите часове от неговото раждане. Веднага след раждането, според нашите общоприети норми, детето се изкъпва, повива и следващото къпане се извършва, разбира се, още в родилния дом. Функциите на верникса са всъщност една покривка, но и една защита. В някои страни е предприето първите часове, даже и дни, бебето да не се къпе, а да се използват естествените протективни функции и действия на верникса, който представлява една масна защита. Какви особености има кожата на новороденото? На първо място, тя има склонност да се залющва. Тя е изключително тънка, особено през първия месец, докато достигне дебелината на кожата на епидермиса на възрастните. Какво друго е характерно? Тя има несъвършена потна и мастна секреция. Поради несъвършенството на нервната система, потната и мастната секреция при децата е по-различна, в резултат на което кожата може да бъде пресушена, но същевременно и те не могат да отделят достатъчно потна секреция, в резултат на което да бъдат претоплени. Чисто имунологичните функции на кожата не са изградени, т.е. тя няма естествената имунологична защита, която има кожата на един възрастен. На първо място, детето се ражда с pH на кожата, което е близко до неутралното. И постепенно, през първите дни, то започва да спада до 5-5,5, което е нормалното pH. Но въпреки всичко, то остава една идея по-локална, отколкото кожата на възрастните. Мастната секреция се развива нормално и адекватно едва преди настъпването на пубертета. До тогава кожата на детето остава все по-става суха и затова е необходимо допълнителното омазняване. Други характерни функции на кожата на малкото дете, това е несъвършената терморегулация, несъвършената нервна регулация на съдовете, в резултат на което те лесно се разширяват при притопляне и съответно се свиват. Тоест детето може да бъде лесно охладено или лесно претоплено. В резултат на това, неговото състояние е изключително зависимо от температурата на околната вода.
на околната среда. Това е важно да си има предвид при къпането за температурата на водата във ваничката и температурата на въздуха в околното помещение. Кои са особеностите, които трябва да спазва всеки един родител или човека, който се грижи за малкото дете? На първо място, кожата изпълнява своята бариерна функция. За целта тя трябва да бъде чиста и здрава. Какво означава това? Значи да бъдат отстранявани пръха, нечистотиите, микроорганизмите, които са попаднали върху нея, други вредни вещества, които могат да раздразнят кожата. Но на друг момент, който е необходим така и адекватен за ежедневната хигиена, това е чисто психологическия комфорт от къпането. А знаете, че къпането, особено през горещите летни месеци, създава един психологически комфорт не само на децата, но и на възрастните. И в този смисъл е важно и желателно, разбира се, то да бъде осъществявано непосредствено преди вечерния сън. Това създава едно спокойствие, един елемент на релаксация за малкото дете, в резултат на което то се отпуска и заспива по-лесно. Не на последно място бих искала да подчертая чисто психологическия комфорт, който се получава при грижите за кожата. Не само при къпането, но при омазняването, при така наречения масаж. Това е физическия контакт между родителя и детето, който е много важен за психологическото развитие и за така чисто прекарване повече време заедно. Един много приятен и много емоционален момент. Какво е важно да знаем, когато избираме козметиката за нашето бебе? Трябва да знаем, че в първите месеци, до една годинка, кожата на бебетата е изключително чувствителна. В този смисъл аз винаги препоръчвам на моите пациенти да се използва и да се купува медицинска козметика. Каква е разликата между медицинската козметика и стандартната бяла козметика? И защо толкова много наблягаме на този термин медицинска козметика? Разбира се, за всички видове козметика, които се продават на пазара, има определени изисквания. Хигиенни норми, норми по отношение на съдържанието на определени вещества. Но медицинската козметика, която е специално предназначена за бебета и за малки деца, е проверена неколкократно. И другото, което е много важно, че за всяка една марка, за всяко едно наименование стоят безкрайно много опити, безкрайно много проучвания и тестове, които могат да бъдат намерени, разбира се, при желание. В този смисъл, медицинската козметика е много по-безопасна за употреба при нашите бебета и малки деца, тъй като тя е допълнително проверена за съдържанието на нежелани вещества. Разбира се, през последните години на пазара има изключително голямо разнообразие от медицински козметики и това затруднява избора на родителите, както и препоръките на дерматолозите. Новите формули, които се развиват, са все по-близо до природните продукти. През последните години се наложиха и някои тенденции, които от миналата година вече са оформени и в такива предписания по отношение на съдържанието на продуктите. Бих искала да се спра на няколко основни продукта, които трябва да четем и да търсим като нежелани съставки в козметичните продукти. На първо място трябва да се избягват много пенящите се продукти, тъй като в тяхното съдържание много често имаме лаурат сулфат и лауратил сулфат. Те предизвикат образуването на интензивна пяна, но са неблагоприятни, тъй като те дразнят очите и кожата на малкото бебе, могат да предизвикат тежки кожни раздразнения. През последните години, не само в козметиката за бебета и малки деца, но и в козметиката за възрастни, все повече се наложи отстраняването на парабените. Парабените всъщност са част от консервантите в всеки един козметичен продукт, но тъй като е доказано, че могат да имат стероиден и хормоноподобен ефект, тяхното приложение при козметики за бебета и за малки деца е недопустимо. На
Не на последно място трябва да се обръща внимание на така наречените петролатни продукти. Това са парафините, петролата, пропилен гликола, етилен гликола и други, които са всъщност нефтени производни. В някои от продуктите за възрастни те се срещат, но при употребата им при деца и малки бебета е абсолютно недопустимо. В този смисъл те са забранени в продуктите в медицинските козметики за малки деца. Бих искала да ви обърна внимание и по отношение на оцветителите. Разбира се, че е приятно така чисто визуално да се избира продукт, който е с интересен розов цвят или син цвят, или ярко-жълт или оранжев, но имайте предвид, че всеки един оцветител, всяка една боя в продуктите за малки деца може да бъде основа за развитието на алергии и раздразнения. И не на последно място, по отношение на синтетичните аромати. Налага се тенденцията навсякъде в световен мащаб към употребата на естествени аромати и прибавянето на етерични масла като естествени ароматизатори в козметичните продукти. Разбира се, синтетичните аромати могат да бъдат основа за раздразнения и алергични реакции, но и много от естествените етерични масла, приложени при бебета, при малки деца, също могат да раздразнят нежната бебешка кожа. Така че трябва да бъдете много внимателни. Тези етерични масла, които са безопасни, те са тествани многократно, използвани в практиката и тогава вложени в готовите продукти за бебета и деца в медицинските козметики. Известно е действието на алоэ вера, на лайката, на невена, на арниката. Бих препоръчала да се избягват продукти, масла на базата на мента, на евкалипт, както и на лавандула, както и други силни аромати, които могат да раздразнят не само кожата, но и дихателните, по отношение на дихателните функции на детето. И един продукт, който, разбира се, не бива да забравяме, защото той може да се съдържа в много от бебешките пудри, които нерядко се употребяват и при по-големи деца, а и при възрастни. Не забравяйте талка. Частиците на талка са изключително малки, той е склонен към разпрашаване. И при доста така интензивна употреба на пудрите, той може да бъде вдишан и да предизвиква неблагоприятни въздействия върху дихателните пътища. В този смисъл е по-добре да се използват естествени бебешки пудри, които са на базата на минерали, безопасни и в рамките на медицинските козметики. Доказано е, че талка може да, освен опасността от вдишване, има и редица други неблагоприятни ефекти. И в този смисъл не е желателна неговата употреба, дори при по-големи деца и при възрастни. Веднага ще зададете въпроса: добре, с какво да използваме при нашето дете? Не трябва да има оцветители, не трябва да има ароматизатори, не трябва да има консерванти. В крайна сметка, какво да използваме? Аз бих посъветвал всички родители. Консултирайте се с вашия личен лекар, консултирайте се с вашия дерматолог и тогава изберете козметиката за вашето бебе. В зависимост от функциите, в смисъл от състоянието на неговата кожа, дори ако щете от цвета, от генетичната предразположеност към алергии, към атопичен дерматит или други някакви кожни раздразнения, вашият лекар ще ви посъветва какво бихте могли да изберете. Доказано е, че майките използват средно 8 продукта върху кожата на своето бебе. Колкото повече продукти се използват, колкото повече продукти се наслагват един върху друг или се слагат в различни части на тялото, толкова риска от раздразнение и алергии е по-голям. Разбира се, че някои от съставките, въпреки това, че козметиката е в рамките на медицинските козметики, могат да доведат до алергични реакции и раздразнения, но вероятността това да се случи е в пъти по-малка, отколкото ако използвате бяла козметика, стандартна бяла козметика, а дори и природно забъркани бабешки рецепти. Тъй като в тях няма консерванти, в топлите месеци те трудно се съхраняват, могат да променят своите свойства. Освен това, не можете да разчитате на чистотата на етеричните масла.
Не всички етерични масла са подходящи за употреба при деца и малки бебета. В този смисъл предпочитайте готовите формули, които да бъдат съхранявани правилно. Кои са основните продукти, които бихме могли да използваме в ежедневието при нашето бебе? На първо място, разбира се, това е къпането. Кожата и косата на малкото бебе не изискват някакви особени грижи. В зависимост от традициите и културата при различните държави са предприети и различни стандарти, като в нашата страна като цяло се налага тенденцията за къпането на бебето еднократно дневно. Най-често това става преди първия вечерен сън. Какво можем да използваме? Бих препоръчала да подберете, особено през първите месеци от живота на вашето бебе, да подберете много мек душ гел. Най-удобни са големите опаковки с помпа, тъй като помпата дозира много точно количеството, което е необходимо за измиването на телцето на детето. Достатъчни са 1-2 помпи от един продукт, за да можете да измиете косичката, за да можете да измиете всички гънки и цялото тяло на детето. Същия продукт може да бъде използван и при измиването на седалището, устата, ръчичките на детето вече в другите часове на деня. Преди хранене, след хранене, след смяна на памперса, при смяна на памперса и винаги когато е необходимо ръцете на детето да бъдат измивани. Така че един продукт течен е абсолютно достатъчен. Косичката на детето нито има изразена мастна секреция, нито има толкова голяма гъстота и обем, за да е необходим някакъв много специален и различен шампуан за нея. Спокойно може да бъде използван един продукт, както за ръце, така и за цялото тяло, така и за косата. Вече дали ще бъде под формата на твърд сапун или ще бъде под формата на гел, това вече е въпрос на личен избор. Така или иначе, трябва да се използват само продукти, които са предназначени за бебета и за малки деца от сериите на медицинските козметики. Тези продукти бих ви препоръчала да използвате не само до 1-годишна възраст. Много често след започването на детските ясли, детските градини, децата пристигат с инфекции, които са разразнени, в зоната на ръчичките, в зоната на седалището, които много често са резултат на употребата на обикновени сапуни за ежедневната хигиена. Тоест, тези недразнещи, не пенещи се толкова гелове и сапуни са важни поне до 3-годишна възраст. А ако имате възможност, дори за цялото семейство можете да вземете подобен сапун или подобен гел, с който да се извършва ежедневната хигиена, тъй като те са леки, много меки като консистенция, недразнещи, така наречените сапуни без сапуни. Те не съдържат повърхностно активни вещества, които основно дразнят нежната бебешка кожа. Това по отношение на къпането. Разбира се, грижата на кожата продължава с подсушаването. Много е важно, тъй като кожата на бебето е изключително чувствителна. Ваничката престоя в нея да не продължава повече от 10 минути. Да, много е приятно бебето да шляпка във водата, цялото обградено с надуваеми патенца и кученца и всякакви други интересни играчки. Истината е, че ваната хидратира много детската кожа, в резултат на което тя става много чувствителна и много ранима при натиск и при допир. Много често раздразненията се получават след като бебето е престояло дълго време във ваничката, а майката малко по-енергично подсушава кожата. Бебешката кожа, особено първите месеци, се подсушава единствено с лек натиск и допир, в никакъв случай с триене и търкане, тъй като горния слой на епидермиса е много чувствителен и просто при интензивно триене с хавлия той може да бъде отстранен и да стане една оголена повърхност, която е податлива на инфекции. Разбира се, в първата седмица трябва да бъде положена и специална грижа за пъпчето и пъпния остатък, според инструкциите, които са дадени в родилния дом, по отношение на дезинфекция, по отношение на пазене на пъпчето.
Общото становище е, че пъпчето не трябва да се пази сухо по време на баните. Достатъчно е добро подсушаване и дезинфекция след като бъде детето извадено от ваничката. Както обясних, подсушаването става без триене, без търкане, само с леко попиване и внимателен допир. Зоните, които имат раздразнения. Обикновено това са зоничките на гънките, седалището, подмишниците, при момиченцата по срамните устни, могат да бъдат третирани с неутрален подсушаващ крем, които са най-често на базата на цинков оксид. Така наречените кремове срещу подсичане. Във всички фирми на медицинските козметики може да видите подобен продукт. Хубаво е този крем едновременно с подсушаващото и успокояващо действие да има и добър хидратиращ ефект, за да не допуска разширение на кожното раздразнение. Продуктите, които трябва да се използват за омазняване на кожата на бебето. Много широко е разпространена употребата на олия и масла в медицинските козметики. Аз лично в горещите летни дни би препоръчала на майките да използват по-леките консистенции. Дали ще бъде олио или ще бъде туалетно мляко или ще бъде крем, това зависи от съотношението между водна и масна фаза в съответния продукт. При олията, разбира се, преобладава масната фаза, а при туалетните млека преобладава водната фаза. Т.е. имаме по-силен елемент на хидратация при млеката и по-силен елемент на омазняване при олията. Тежките олия, плътните олия създават дискомфорт на малките бебета и деца през летните дни при високите температури. Така че е добре те да бъдат заменени, особено когато се извършва омазняването през дневните часове, да бъдат заменени с по-леки консистенции. От рода на кремове, туалетни млека и, разбира се, през зимните месеци отново можете да се върнете към употребата на бебешкото олио. Какви други продукти са необходими за бебето? В зоните както казахме, на подсичане, това са гънките, могат да бъдат използвани освен кремовете срещу подсичане, така наречените течни бебешки пудри. Какво е предимството на течните пудри? Когато кожата е раздразнена, когато вече има подмокрещ елемент, най-добре е, според принципа в дерматологията, мокро върху мокро, да се използва течен продукт. Течните продукти реагират по-добре с раздразнената кожа и успокояват, подсушават, като по този начин създават добър терапевтичен ефект. Когато кожата е здрава, не е необходимо използването на повече от 2 до 3 продукта. Разбира се, по отношение на хигиената на очичките, ушите, може да бъде използван физиологичен разтвор с марличка, за да се създаде и комфорт за самото дете, да се подсушат след банята. Когато имате съмнение за развитие на някаква инфекция, кожно раздразнение, кандида или някаква бактериална инфекция, най-добре се консултирайте с вашия личен лекар или с специалист-дерматолог, за да може на време да бъде хваната тази инфекция и съответно с отстранена. Какво друго можем да кажем по отношение на хигиената? 3, казахме, са основните продукти в ранна възраст. След 1 година, разбира се, могат да бъдат прибавени и други продукти в зависимост от състоянието на кожата на детето, дали има то прояви на атопичен дерматит или кожата е нормална. Като след 1 година, разбира се, поради активността на вече ходещото дете, задължително в периода от края на март до края на октомври трябва да бъдат използвани и слънцезащитни продукти преди излизането от вкъщи. Важно е да се подчертае, както в една наша друга лекция говорихме за слънцезащитата. Тези слънцезащитни продукти трябва да бъдат специално и единствено за деца, тъй като съдържанието в слънцезащитните продукти за деца е различно, отколкото слънцезащитните продукти за възрастни. Разбира се, при излизане навън не забравяйте чисто механичната защита. Шапки, тениски със UV защита, използването на очила,
както и стоенето на сянка и в покрити помещения в активните слънчеви часове. При по-големите деца, когато вече са преминали така наречените бебешки обриви и бебешки кожни проблеми, горе-долу това е във възрастта след 3-4 годишна възраст, ежедневното омазняване вече може да бъде пропускано на цялото тяло, като могат да бъдат омазнявани само откритите части на тялото и тези, които са подложени на засушаване. Най-често това са буските, ръцете, външните повърхности на крайниците. Това е външната част на ръцете, седалището, коленете. В зависимост от това, в кои части така забелязвате засушаване на кожата. Това, разбира се, не важи за децата, които са с проблемна кожа, с атопичен дерматит или други форми на сухота и ексероза. За да се поддържа тяхния баланс на кожата, е необходимо употребата ежедневната на силни емолиентни кремове, т.е. такива, които да са специално за проблемна атопична кожа. Ежедневната баня, разбира се, остава. Моя съвет е в по-късна възраст да бъдат използвани меки душгелове от рода на бебешките душгелове, за да се избегнат раздразненията от аромати и отцветители и другите химични съставки. Особено внимание искам да обърна на малките госпожици. Има така съвременни тенденции, при които на малките момичета се позволява, най-често това е след 4-5 годишна възраст, се позволява да използват червилата, гланцовете, лака за ногти на своите майки. Имайте предвид, че козметичните продукти, които са предназначени за големите, имат доста различен състав от това, което трябва да използваме при малките деца и могат да доведат до тежки кожни раздразнения. На пазара вече има и декоративни козметики, които могат да бъдат използвани от малките госпожици. Включително мога да кажа, че и към медицинските козметики, представени в България, има доста добри камуфлажни серии, които са минали тестове и контрол и могат да бъдат използвани при алергични кожи. Какво друго трябва да знаем? При по-големите деца, когато започне мастната секреция, най-често това е периода на предпубертета. Горе-долу при момиченцата 8-9 годишна възраст, при момчетата 10-11 годишна възраст, започва едно засилено омазняване в зоната на носа и Т-зоната на лицето, по-засилено изпотяване. В този смисъл трябва да се намали употребата на мазни кремове и същевременно да се наблегне на почистващите продукти за лице. Задължително при децата, при което вече има изразена мастна секреция, трябва да се използват измиващи гелове преди лягане за лице, които могат да бъдат вече и от тин сериите, т.е. антиакне сериите или с мек лосион да бъдат почиствани. Децата много обичат вече след 10 годишна възраст да използват продуктите на възрастните, ролки, дезодоранти, парфюми. Избягвайте употребата на такива продукти, които не са специално предназначени. Пак в рамките на медицинските козметики за по-големите деца вече могат да бъдат закупени ролки, рулони, продукти, които да са с чисто козметични функции и могат да бъдат използвани вече при по-големите деца над 10 годишна възраст от сериите Sensitive. Информирайте се за тяхното съдържание. Преди да се купи всеки един продукт, четете какво съдържа той. Поглеждайте срока на годност, дали е в запазена опаковка и при най-малкото съмнение за недобри качества на продукта, не го използвайте, особено при малки деца и при бебета. Надявам се с тези съвети да съм била полезна. Сега бих искала да отговоря на някои въпроси, които ни бяха изпратени във връзка с днешната лекция. Благодаря за зададените въпроси. Вили, здравейте, ползвам олиото на мустела и съм много доволна. Но в тези горещини ми казаха, че не е хубаво да се ползва олие. Вярно ли е това и с какво мога да го заменя?
Вили, аз до някъде отговорих на вашия въпрос. Аз също препоръчвам на майките, които идват за консулт при мен или по някакъв друг проблем, бебешките олия през топлите летни месеци да бъдат заменени с кремове и туалетни млека. Със сигурност, след като сте доволна от серията на Мустела, можете да замените. Има достатъчно продукти от в рамките на същата серия, с които може да замените олиото и да използвате по-лек продукт в рамките на летните месеци, след което през есенно-зимния сезон отново да се върнете на този продукт. Не всички бебета реагират на олията през летните месеци, но олиото има функцията до някаква степен да запушва финните отвори на потните жлезички. Детето по-трудно се изпотява и се създават условия за така наречените милиари, т.е. раздразнение на потните жлези и финни обривчета в зоните на най-сериозното изпотяване. Това е най-често тила, гънките, главичката и така. Така че ако сметнете, че при вашето дете има такива симптоми, можете да замените олиото с туалетно мляко или с крем. Надя Петрова. Здравейте, бременна съм в 8-я месец и вече започнах да се вълнувам за предстоящото бебче. Бих искала да ви попитам, коя козметика е добре да се ползва и трябва ли да е цяла серия и може ли да са различни продукти на различни марки. На вас съвсем скоро ви предстои дългоочакваното събитие. По отношение на козметична марка не бих могла да ви дам съвети, тъй като всеки лекар и всеки специалист има предпочитания и наблюдения спрямо определени козметики. Това, което мога да кажа, е да се спрете на медицинска козметика от среден и висок клас, т.е. В никакъв случай не искам да пренебрегвам по-низките класове бебешки козметики, но вероятността там да има странични ефекти е по-голяма. Трябва ли да бъде цяла серия? Винаги, когато дойдат да ме попитат по отношение на бебешката козметика, аз ще ви кажа това, което казах и по време на самата лекция. Купете един душ гел, който той става за коса, за тяло, за ръце, за дупе. Купете си едно туалетно мляко или крем за омазняване. То става за лицето и за всички части на тялото. И ако искате, си купете един крем срещу подсичане, който да бъде за гънките. Те могат да бъдат, разбира се, желателно да бъдат от една серия, защото по този начин се допълва ефекта. Но не е необходимо да купувате продукти в твърде голямо количество, в твърде големи опаковки, тъй като се е случвало дори към най-добрите медицински козметики детето да прояви чувствителност, а вие вече сте накупили цяла серия от 10 продукта и се оказва, че не можете да ги използвате за вашето бебе и се налага закупуването на нови. В този смисъл започнете с по-малки опаковки, вижте как ще се чувства вашето бебче и ако всичко е наред, може да преминете към по-големите опаковки. Ивелина Георгиева. Здравейте! Бебчето ми е с много чувствителна кожа и се изрива от кремовете за подсичане. Пробвахме почти всичко, което се продава, но нищо ни понася. Бих искала да попитам, има ли някаква хомеопатия, която бихме могли да опитаме. Благодаря предварително. По отношение на хомеопатичните продукти, аз не съм специалист хомеопат и не мога да ви посъветвам по отношение на хомеопатично лечение. Това, което мога да кажа по отношение на кремовете за подсичане, че много често тези продукти съдържат подсушаващи съставки, които дразнят. Моят съвет е да се консултирате с специалист-дерматолог, да видите точно какъв е проблема, да се разреши този проблем и ако детето има чувствителност към някои от подсушаващите съставки или към някои от консервантите, които са поставени в готовите продукти, специалистът би могъл да приготви, да предпише прескрипция за приготвен крем, който да бъде специално за вашето бебе и той да не съдържа подсушаващи съставки и консерванти.
Това е честа практика, особено при много малките бебета, които имат чувствителност към доста голям така, ред от продукти. Приготвените продукти имат голямото предимство да не съдържат никакви консерванти, изкуствени отцветители. И така или иначе всеки един продукт, който се продава в готова форма, т.е. в някакъв вид бутилка или кутия, той трябва да бъде съхранен по някакъв начин. Другото, което бих искала да споделя, вече има продукти на пазара за бебешка козметика в рамките на медицинските козметики, които са с така наречените wireless системи и са с специални капачки, които са, позволяват да не се поставя в продукта консерванти, т.е. няма достъп на въздух. Консултирайте се с специалист, той ще ви даде най-точния съвет по отношение на продуктите за подсичане. Най-вероятно, вашето бебе прави чувствителност или към подсушаваща съставка, или към консервантите, които все пак трябва да ги има в готовите бебешки продукти. Това е за днес. Искам да ви благодаря за вниманието. До нови срещи и се надявам отново да се видим на Дечко.бг.